Хей, здравейте приятели, аз съм Айхан Инфая. Знаете, че в космоса има много мистерии, има много неразгадани загадки, които все още хората не могат да намерят логичен смисъл на това, което се случва. Но приятели, искам да ви споделя днес в това видео именно астронавти, които са чули и са забелязали много странни неща, които се случват горе. Кои са те и какво са забелязали? За всичко това ще разберете в това видео. Сигурен съм, че в този видеоклип ще чуете неща, които не сте ги чули преди, приятели. Този видеоклип съм сигурен, че ще е много интересен за вас и специално за моите зрители. Аз съм Айхан Инфая, приятели, и добре дошли в моят YouTube канал. Ако накрая на видеоклипа сте сметнали този видеоклип за интересен, образователен и ценен, бих се радвал за един лайк и абониране с камбанка. И, приятели, нека да спрем до тук и да започнем видеоклипа. Желая ви приятно гледане. Астронавтите на НАСА са известни със своята дързост и смелост, докато пътуват в непознатите области на космоса. Въпреки това, тези смели хора са имали панически атаки и страшни моменти по време на мисиите си. В какви страховити ситуации са попадали? Ставали са свидетели на някои неща, които не подлежат на обяснение. Присъединете се днес към мен, за да разгледаме най-страшните неща, казани от астронавтите на НАСА. Нека обсъдим странното радиозатъмнение по време на мисията Аполо 10. Астронавтите Джон Янг, Томас Стафорд и Юджин Андрю Чернан описват затъмнението като най-ужасяващо преживяване в живота си. Джон Янг е американски астронавт, морски офицер, авиатор, летец и авиоинженер. Томас Стафорд е американски бивш офицер от военно-въздушните сили, летец, изпитател и астронавт на НАСА. Юджин Андрю Чернан е американски астронавт, военноморски летец, електроинженер, авиоинженер и пилот на изтребител. Това затъмнение се случва през 1969 година, по време на предполетната подготовка за историческата мисия за кацане на Луната Аполо 11. Основната цел на Юджин е да прилети близо до повърхността на Луната, без да я удари. Той изтърпява близо едночасово затъмнение и губи всички радиокомуникации веднага, щом губи от поглед Земята и започва рискуваното си пътуване около Луната. Астронавтите са били сами и не са можели да комуникират с други хора през цялото това време. Това най-вероятно е било най-самотното им време до сега, въпреки че той е стигнал до края на пътуването си и се е върнал на Земята. Можело е да се каже, че астронавтите са преживели нещо дълбоко. През целия период той все още е бил в шок и го описва като най-странното и тревожно нещо, с което някога се е сблъскал. Това е било най-дългият час в живота му, защото не е можел да види Земята и е нямало никаква комуникация. От друга страна, Юджин не усещал нищо друго, освен неподвижност, мрак и тревога в космическия кораб. По това време единственото, което ги е деляло от космоса, са били няколко сантиметра алуминий. Факта, че десетилетия наред никой не е успял да установи защо радиосигналите са заглъхнали, прави тази мисия до Луната още по-ужасяваща. Някои смятат, че НАСА умишлено е изключила комуникацията, за да скрие данните, тъй като екипажът се е сблъскал с нещо неизвестно. Други обаче смятат, че това е свързано с Луната, тъй като тя е можела да погълне или отразила радиосигналите. Естествено, няма никакви доказателства, че това е така, но като се има в предвид колко слабо е магнитното поле на Луната, възможността тя да е причинила затъмнението също е изключително малко вероятно. Според Томас Стафорд, командир на мисията Аполо 10, това е било най-самотното човешко преживяване. Въпреки че Томас завършва мисията също толкова добре, колкото и Чернан, той също споменава, че поддържането на съзнанието за реалността е било най-трудната част. Умът му е бил твърде завладян от усещането, че е сам в космоса и се отклонявал всеки път, когато се опитал да се концентрира върху задачите. Осъзнаването, че са съвсем сами, го е шокирало. Това, което е казал, е било много обезпокоително, тъй като ако затъмнението е продължило още няколко часа, екипажът е можел да загуби самообладание. Това е щяло да доведе до провал на мисията и жертви. Още по-объркващото е, че астронавтите са чували странен свистящ шум, сякаш през цялото време е идвал от радиото, въпреки че по това време не са комуникирали с Центъра за управление на полетите. Юджин Чернан казва, че това е бил странен звук от космоса и в един момент дори не са били сигурни дали е истински или не. По това време астронавтите Бъз Олдрин, бивш астронавт, инженер и пилот на изтребител, и Нил Армстронг, американски астронавт и
авиоинженер изследват повърхността на Луната. Армстронг влиза в историята през 1969 година, като става първият човек стъпил на Луната. Пилотът номер 10 на Apollo 11 Майкъл Колинс също забелязва странния свистящ звук. Майкъл Колинс е пилотът на мисията Apollo 11, която през 1969 година отвежда хора до Луната за първи път. Колинс има също толкова значителен принос за пътуването, колкото и неговите колеги от екипажа на Нил Армстронг и Бъз Олдрин, въпреки че никога не е привличал голямо внимание. Колинс пилотира командния модул Колумбия, като прекарва сам близо 28 часа в орбита, докато колегите му Армстронг и Олдрин са се спускали към повърхността на Луната. За щастие, Колинс по-рано чул обяснението, че странният звук вероятно е радиосмущение, така че не се е притеснил прекалено. Но Алфред Мерил Уордън, американски пилот и изпитател, инженер и астронавт на НАСА, не е бил съгласен с идеята за радиосмущенията. Помислил се, че свистящият шум идва отвън на космическия кораб, затова и някои астронавти чули същите странни звуци и всички стигнали до заключението, че това не е обикновен радиопроблем. Оглушителната тишина на космоса сама по себе си е достатъчно плашеща, но фактът, че астронавтите съобщават, че всеки път са чували подобен звук, е абсолютно ужасяващ. Но какво е причинило тези звуци и до сега е малка загадка. Морис Хендерсън. Морис Хендерсън, който е бил висш служител на НАСА, е заявил, че е сигурен, че извънземните са тук и ни наблюдават и че винаги са били на Земята, тъй като през активните си години е знаел за толкова много случки и срещи с тях. След като се е пенсионирал, Хендерсън написва няколко книги, в които разглежда предимно влиянието на извънземните върху развитието на човешката цивилизация и може би дори на човешката раса. В една от своите творби той твърди още, че над астронавтите Армстронг и Олдрин са се носили два НЛО кораба в ограничените филмови кадри на НАСА. Това се случва по време на първото им историческо кацане на Луната. Морис проверява няколко снимки, които се появили в списание People през юни 1975 година, само няколко минути след като Нил Армстронг стъпва на Луната. Освен това, Нил Армстронг предава това радиопредаване, което се приписва на кацането на Apollo 11 на Луната. Армстронг прави забележка за присъствието на други космически апарати на Луната. Той казва: "О Боже, няма да повярвате, ако им кажа, че тук има други космически кораби и те са тук в другия край на кратера и ни наблюдават." Дори сега НАСА оспорва тези доклади относно кацането на Луната и твърди, че Морис Хендерсън е бил наистина неефективен инженер, работещ за предизпълнител и никога не е бил свързан с агенцията. Морис обаче през цялото време е вярвал, че става дума за извънземни. Това, което той споменава по отношение на лунните полети на Аполо, е ужасяващо. След пенсионирането си той твърди, че по време на мисията Apollo 11 е имало много извънземни активност. Той добавя, че НАСА дори е заглушила изявлението на Нил Армстронг. В изписанията е имало снимки, на които са се виждали два НЛО кораба, когато първите хора са стъпвали на Луната. До ден днешен НАСА отрича ужасяващите твърдения на Морис и дори публикува изявления, в които се казва, че той никога не е бил част от мисиите на Аполо. Може би за това НАСА от толкова дълго време избягва да ходи на Луната. Въпреки това, говорейки за странни извънземни космически кораби, това, което Гордън Купър е видял, е може би едно от най-великите и ужасяващи наблюдения на НЛО за всички времена. Извънземен живот. Гордън Купър е американски аерокосмически инженер, летец-изпитател и пилот от военновъздушните сили на САЩ, който е пилотирал Gemini 5 и Mercury 9. Той твърди, че през 1963 година е видял НЛО да лети точно до капсулата му. Непрекъснато е докладвал на контрола на полетите как корабът се появява и след това внезапно изчезва. Гордън Купър твърди, че е имал ясна видимост към кораба в продължение на повече от 10 минути, дори когато е слязал на по-малка височина. НЛО кораба е продължил да го следва, докато не се е отдалечил в дълбокия космос с невъобразима скорост. Теорията на Гордън за извънземния живот предизвиква критики от страна на няколко известни научни групи. Ужасяващото в събитието от 1963 година е, че НЛО кораба е засечен дори от радара, който е оставил всички в неудумение и без никакво обяснение. Впоследствие той разкрива, че НАСА има строга политика по отношение на обсъждането на НЛО и извънземни. Тя е толкова проста. Ако сте астронавт и случайно видите
видите нещо странно, не може да го споделете. Купър обаче е имал късмет, тъй като това не е била първата му среща с НЛО. Купър твърди, че е видял цяла флотилия от извънземни кораби точно пред себе си, докато е служил като пилот във военно-въздушните сили през 1984 година. По време на интервю за новините на NBC, той споделя, че хората са грешали, ако са вярвали, че са единственият разумен вид в космоса. Мисля, че ако се вгледаме правилно, вероятно ще открием доказателства за извънземен живот в Слънчевата система. През 2001 година Купър заявява в програмата на Лари Кинг, че извънземни превозни средства и техният персонал от други светове посещават Земята от векове. И до днес той е критикуван за тревожните си теории за извънземния живот, който може да обясни защо на тях винаги се е гледало с недоверие. Историята на доктор Франклин Мъсгрейв, смятан от експертите за професор на космоса, притежавал уникален статут. Никой толкова високообразован и известен човек не е летал в космоса преди или след него. Той участва в 6 космически мисии, като най-забележителната от тях е Аполо 15. Доктор Мъсгрейв, който притежава университетски дипломи в 6 различни области, е направил странно изявление. Той е видял бяла клапа, дълга около 3 метра, която се е носила в пространството извън прозорците на космическата совалка. Когато се е върнал от НАСА, са заявили, че това вероятно е компонент откъснал се от ракетата или капсулата. Мъсгрейв обаче не бил съгласен с това тълкуване, особено след като е видял също нещо отново. Този път то било много по-голямо и приличало на змия с размерите между 6 и 8 метра. Назоваването на змиите като извънземен живот обаче само засилва споровете и оплахата около хората. Може би те са просто организми, подобни на нас, образувани в космоса от смес или каквото и да е друго. Това е мнението на доктор Мъсгрейв, известен като професора по космонавтика. Забележките му относно змиите и извънземните общества обаче са били наистина ужасяващи. Мъсгрейв е заявил, че е виждал космически змии 2 пъти по време на пътуванията си. Въпреки това, той все още не е в състояние да идентифицира обектите, въпреки че кожата им е имало текстура като на гума. Още по-ужасяващ е бил разказът му, че змиите са следили самолета му в продължение на часове, преди накрая да излетят в нощта. Невероятно е, но изображенията на змиеподобните организми са направени по време на мисията STS-61 на НАСА. Въпреки че доктор Мъсгрейв вярва, че това е живо същество, има идеи, които предполагат, че това може да е някакъв вид напреднал извънземен космически кораб, проектиран специално за космически пътувания, но в космоса изобилстват странни и ужасяващи същества. След работата си в НАСА, доктор Мъсгрейв заявява в няколко интервюта и доклади, че тези срещи са доказателство за извънземен живот. Той твърди, че тези цивилизации, които са на Земята от поне 100 милиона години, са значително по-развити от нашата. Въпреки това се оказва, че шансовете му за успех са малки, тъй като той продължава изследванията си, като се опитва да разговаря с тези извънземни и ги кани да дойдат при него. Дори това да изглежда невероятно. То служи само за подчертаване на факта, че някои от най-опитните астронавти имат вяра в извънземния живот. За колко от тези астронавти знаехте и за колко не? За колко от тези звуци, мистерии и загадки сте чували и за колко не? За всичко това, приятели, споделете долу в коментарите. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие, приятели. Да видя и да прочета какво е вашето мнение, тъй като това е обратна връзка от ваша страна и това ми помага да подобрявам качеството и така нататък, приятели. Ако искате още подобни видеа за в бъдеще, приятели, не забравяйте да се абонирате за моят канал с камбанка, тъй като ще получавате уведомления, когато кача нов видеоклип на секундата, на минутата, приятели. Благодаря ви. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа, които ги няма никъде в България. Чао, приятели! И до скоро!